Тадам! Това са част от луканките, които напълнихме в едно много приятно селце. За първи път го правя и затова ми беше интересно и реших, че ще ви е полезно да ви покажа как ще ги точим. Станаха на 4 дни, при което не лепнат. 4 дни на терасата и започваме с точенето. Точенето мисля да го осъществя с това шишенце от пелистерка голяма бутилка. Формата е перфектна, равна като точилка, но по-широка и доколкото разбрах е добре да бъде стъкло. Чувала съм за варианти с буркани, но тази бутилка е чудесна. Айде сега. Дръж телефона така. Взимаме. Следващия съвет, който бях получила, е да ги точа от центъра към края, за да не събера тук материал и да не се пукне. За първи път ми е и се притеснявам така. Все едно точа. Така, бавничко, не натискам, съвсем лек натиск осъществявам и пак от средата, не в обратна посока, точа. Стискайте ми палци да не проваля нито една, която ще трябва да изпека на момента във фурната. Не озряла. Това е. Я да видя. Айде ще завъртя и от тази страна. След че е удачно и от двете страни. Да, оказа се идеална и като дължина, и като форма, и ширина, и материал. Нещо, което не е амбалаж. Много магазини ги продават. Перфектната форма за точене на луканка. Това не е реклама на пелистерка. Това е много удачна форма за точене на луканки. Стискайте палци, всички да са така сполучливи и да не се пукат, защото много ще ме яд. Яде ми се сухичко. Кураж на успехи на вас, ако сте се заели с приготвянето на домашни сужуци и съответно точене и сушене и така. Бон апети!